Здравейте хора, аз съм Бай и... книги, писали лица, и ще върходим пак на ТВП, как гледаме. Аз съм с носталгия, канал, те ще пак. Може да го отворим в описанието, но си помисля. Убейте Фарас, Да оцелиш. Кога видяхте? Добре, парена ли си? Да. Къде? Искате с Фарас? Кафе! Аре, идвам да те помагам. Кафе! Аре, къде си? За тебе. Я вижу. Иди скочи. Споко, заедно с аз. Омага! Ай, гледам кафе! Омага! Човек не събим двамата! Да, и той накара не двамата събим и двамата да се изгуби. Здрасти! Как така не го ударих Давай, при мен така! За първи път да ми лаги така жестоко. Дай, човек, аз нямам вече. Кога спирам клипа? Спирам клипа, на който се оправи лага. Дахме се. Човек, сега пак лаги. И се върнахме и пак почна да лаги. Бай си ще бай. Ами аз подърся лага за Иванс. На хората вече ни забиват. Само ли? Бой! Дай яйта ми! Ще бе с глава, ако искам. Ау! Казва ли сте баятата? Аз съм безбройни, без нищо. Ау! Главата бих. Пак не взимаш. Айде на нашата позиция. Ако ми дадеш яйта ми, няма да е зле. Ще дам все пак скачам горе, ще дам. Окей. На нашата позиция, която сме най-бойни там. Да. Винаги, когато някой дойде... Знаеш къде съм ти гледаш? Къде? Долу. Чай. Значи така направи. Някой скочи, чакай. Човек, шефни бързо, шефни. Ще едната... На мен не спря. На мен? Чакай. Ето ти. Човек, първата са, шут! Човек, шути го! Човек, аз нямах мен да ги изблъсквам. Къде се качва? Не бе, той се качи с нормалното, ама аз казаха, ма че ти нещо не ме разбра и заради това. Ма ти убили го? Не, човек, аз не спрах. Аз с ръчка моля убия някой. Ти няма да го убия. Ако не е избягал. Както аз бих направил. Той не може да избяга тук. Не бе, да се махне ние докато не отишли. Идва веднага. Деги. Пръснахме го, човек. Чекай ме би. Остави ме ти сърца. Пръснахме си хаковиче. Помощ, човек, аз ударям. Майко! Бягай! Обихване не опина да го спориш. Оля, вътре, където... Човек, той дамата ме уби. Чакай, само пие за една скорост на да по-бързо. Аз спасих, на какво съм бях? Умря ли? Не. Има ли някой скочил? Да. Къде са? Тука. Лачи ме с лопата. Идвам към тебе. Тя че си? Кой ще ме спочвам ти за отене? Човек, пачи ли се? Сега си ма! Човек, прави сама аз, някакъв друг бяга. И аз го гоня. Пак ме залачи.
лаги, не знам на тебе. На мене. На мен не спря. Човек, кога пада умреше? Човек, само го накарай да падне. Накарай го да падне, човек. Накарай го да пукне. Пукнете. Човек, бързо! Скачай да го биш тоя. Айде. Аз съм отдавна скочил. Ама човек, какво стана? Той ни взехме много да падаме. Аз се смея от тези черпака. С този нещо много ми залагя. Зади пробвани. Не, ще бъда с Dusty-Craft. Което е? Да, Dusty-Craft не го ли знаеш? Изтегли си го. Ако не го знаеш. Не се да го намеря, не знам. Не се само се спася. Се спася. И с този лаги, и с този лаги. Достиг, къде биш видел? Ева. Имаш ли го? Да. И на него лаги. Смятам да не е много дълъг клипа, защото много лаги. Да, много яко изглежда, Човек, той има много лаги, за това много лаги. Това ми за този клип, надявам се се обесия, коментирайте, напишете един лайк, съветите ли го бъде до скоро. Аз го разговоря. Аз случай няма го спирам, докато умре тога. Като се умре тога, ще го спирам. Да ми е спряла. И аз спирам. Сега не се разпили. Надявам се да сте харесали, коментирайте, абонирайте се и... Довиждане!